Здравейте, аз съм Златина Иванова, телевизията е Cold Fashion, разбира се. Днес с екипът ние се намираме в дипломатическа клиника Мона Лиза, където предстои ексклузивното представяне на лимитирана серия Pearl Sublime на Мария Галант Париж. Нямаме търпение да разберем какво ще ни предложат. До мен е тренерът на Мария Галант Париж. Здравейте! Ще ми разкажете ли малко повече за това, коя е Мария Галант и какво представлява терапията? Здравейте! Мария Галант е била една млада и красива жена, изключителна, динамична, новатор по природа, която е смятала, че абсолютно всяка една жена заслужава да бъде красива със своята възраст. Така че преди повече от 55 години тя решава да създаде своята марка Мария Галант. ДНК-то на марката е моделиращата маска, която е като гипсова отливка на лицето, скулптиращ ефект, анти-ейдж, подмладяване, невероятен блясък с повече от 90% резултат, терапия, която е актуална и днес, 55 години по-късно. Добре, какво е по-специфичното в тази терапия? Защо е лимитирана серия? Мария Галант е изцяло ръчна технология. Терапиите са създадени за занаячии. Тоест, това са терапии, които са изключително мануални. Това е едно ноу-хау, с което ние изключително много се гордеем. А специално терапията, за която вие говорите в момента, това е новата лимитирана серия Pearl Sublime с скъпоценни перли, злато 24 карата, бял трюфел и пептиди. Имаме иновативна нова терапия в козметичния салон за жените, които искат абсолютен лукс, и продукти за домашна грижа, серум и крем. Интересното тук е, че продуктите са лимитирани, т.е. ние имаме 5000 бройки по целия свят, които продукти са ръчно изписани, номерата на продукта, който клиентката държи в ръцете си. Това е чудесно. А къде можем да открием тези продукти? Продуктите можете да ги откриете в град София, в дипломатически клуб Мона Лиза и, разбира се, в всички салони, които представляват марката в цяла България. Много ви благодаря. Пожелавам много успех на вас и на компанията. И аз ви благодаря много за проявеното внимание. До мен е доктор Лекова, която ще ни разкаже малко повече за тенденциите в анти-ейдж процедурите. Здравейте! Ще ни разкажете ли малко повече какво представляват тази година тенденциите? Здравейте! Много ми е приятно. В най-общи линии анти-ейдж медицината търпи развитие и прогрес всяка година и към днешна дата се възприема, че на хората, на жените повече, тъй като те са по-големия потребител на тези услуги, трябва да се гледа цялостно, т.е. не да се фокусираме върху дадена бръчка, гънка, петно, пора, а цялостно да обхванем всички промени, които се случват с жената по отношение на хормоналния статус, по отношение на начина на живот, вредни навици, които касаят излагане на слънце, тютюнопушене, недоспиване, стрес. И на тази база вече да се изгради една цялостна концепция, която освен грижата за кожата, да има и грижа и за вътрешното състояние и доброто функциониране на организма. Това точно беше следващият ми въпрос. Защо е толкова важно холистичният метод да се съчетава с хранителния режим? Защото, предполагам, много добре знаете, че има хора, които не полагат особени грижи, но пък се чувстват много добре емоционално и изглеждат много добре външно, на външен вид. И обратно, жени, които полагат изключително много грижи за външния си вид, но са по-неуверени в себе си, имат някакъв стрес или психически дискомфорт и това веднага се отразява на външния вид на лицето и на цялостното излъчване. Също така и вредните навици в храненето допълнително повлияват върху обмяната на колагена, върху неговото синтезиране, върху неговото разпределение. Затова е хубаво максимално да се обхванат всички етапи на стареене, които се случват не само в кожата, но в организма като цяло.
А какво смятате за съставките, които използват Мария Галант? Мария Галант е една козметика, която е много популярна от доста години в този сектор, анти-ейдж. И мисля, че броя на техните доволни клиенти сам по себе си говори за доброто качество на тази козметика. Те се стараят винаги да са иновативни, винаги да са съсредоточени върху решаването на някакъв проблем и същевременно пък и да глезят по един много приятен начин своите клиенти. Това е чудесно, благодаря ви. А вие оглавявате сектор дерматология и естетична медицина тук в клуб Мона Лиза, дипломатичен клуб Мона Лиза. Какви съвети ще дадете на зрителите на Cold Fashion? Как да поддържат кожата си така сияна, каквато е вашата? Благодаря. Това, което ще ги посъветвам е да използват козметика, която е предназначена за тяхната възраст и за техния тип кожа. При всяко едно колебание в избора на подходящ продукт да заповядат да се консултират с нас. Добрата грижа за кожата не означава ежеседмично или ежемесечно посещение в такава клиника. Тя може да бъде ограничена в доста по-кратки визити, но когато се изберат правилните процедури в правилната последователност, тогава резултатите винаги идват на време. Много благодаря за вашето експертно мнение. Пожелавам ви прекрасен ден. Добре дошли на една ексклюзивна презентация в дипломатическа клиника Мона Лиза. Днес ни гостува Мария Галант. Радвам се ви посрещна с добре дошли, защото всъщност някои от вас за първи път идват в обновеното крило на сектор естетика и дерматология. Това, което предстои да видите, е освен енергията на кръстата, както сме кръстили, бляска на перлите, най-новата серия и линия от продукти на Мария Галант. След малко тренера с България ще ви разкаже повече. Напомням ви да си запишете имената за томболата, защото има подаръци. Дясно от вас можете да видите новите продукти, за които Лора ще ви разкаже повече. Интересното е, че за целия свят има произведени само 5000 бройки, всеки един си индивидуален номер. Така че комплимент за всяка една от нас да притежава този малък къс перлови красота. След като приключи презентацията, по желание, всяка една от вас може да се срещне лично с доктор Лекова, с Ради всъщност, извинявайте, с нашия козметолог Радослава Иванова и да направи индивидуална консултация за състоянието на кожата, необходимите продукти, всичко, което бихте искали да знаете, за да съхраните младостта и красотата си. Извинявайте, че говоря така, очевидно красотата ни се получава, но не и отвътре. Така че, като свърши презентацията, може да се видите с Радослава Иванова и с Лора Димитрова, която е, както вече ви казах, тренер с България на Мария Галан. Имайте предвид, че продуктите, които виждате, са с преференциална цена. Има и коледни подаръци, които съдържат една серия, за която може би вече знаете, ако сте почитатели и клиенти на Мария Галан Активаж. Прекрасна серия, за която имахме честта Лора да ни разкаже в някои от предишните ни срещи. Има травъл пакети, идват празници, всички ние искаме да попътуваме, да си починем, ако изобщо ти се получи. Така че, добре дошли, насладете се на тази ексклюзивна презентация. Нека блясъка на перлите ви завладее сега. Представям ви Лора Димитрова. Благодаря. Здравейте и от мен. От името на Динамика 2000, която е фирмата, която представлява Мария Галан за България, и нашите любезни домакини от дипломатически клуб Мона Лиза. Искам да ви благодаря за поканата и разбира се да благодаря на вас, нашите гости, че отделихте от своето време за нас. Благодаря ви. И така, кога започва всичко? Всичко се развива в Париж през 1960 година. Там едно младо момиче, красива млада жена, танцорка по балет, решава да участва в конкурса Мис Париж. Но нейните родители... Твоята част, точно. Но нейните родители не ги разрешават. Естествено. Тогава тя решава, че ще участва в конкурса въпреки всичко и сменя своето име. Тя се е казвала Николет Пиере и решава да се прекръсти. И си измисля едно име. Взима името на баба си, Мария,
много е обичала да ходи в Ирландия, в островите Галан. И решава да се прекръсти от Николет Пиере Мария Галан. Разбира се, печели конкурса Мис Париж. Всички разбират, че тя е победителя и че това е малката Николет Пиере. За съвършенството на перлите ще си поговори с Жени Коканджиева. Здравей, изглеждаш прекрасно. А използвала ли си до сега продукти на Мария Галант? Не съм използвала продукти до сега на Мария Галант и ще ми бъде много любопитно. Поне по това, което опитах до момента и пробвах с тестерите, е наистина много мека и много приятна текстурата. Освен това, аз като жена с малко по-суха кожа, при мен е много важна хидратацията. Затова това, което ми прави впечатление, че няма натрапчиви миризми и много мека и финна текстура. И се надявам наистина моето лице да стане хидратирано, по-хидратирано, отколкото е в момента. Съставките наистина са интересни, а по принцип как поддържаш кожата си? Какъв съвет би дала на нашите зрители? Ами това, което бих им дала, естествено, като първо, на първо място, са, разбира се, добрия сън и консумацията на много вода. Разбира се и правилното хранене, защото има значение какво влиза в нашия организъм. И разбира се, ползване на крем по всяко възможно време. Особено, примерно, в дните, в които не излизаме навън и стоим вкъщи, може да си нанасиме крем дори 3-4 пъти. Разбира се, на почти влажна кожа, току-що излезнала от банята, когато порите са широко отворени, тогава трябва да се нанася крема, за да може да попие и да влезе добре в кожата ни. И разбира се, както казах, спането. Трябва да се наспиваме хубаво, трябва да хапваме нормално, да избягваме по-мазните, по-тежките храни и вода, пиене на много вода и, разбира се, хубава козметика. Това бяха едни експертни съвети от една модерна бизнес дама, така че е добре да ги последваме. Благодаря ти много и ти пожелавам прекрасен ден. Здравейте, аз съм Жени Коканджиева и вие гледате Code Fashion.